Добър вечер! Вие гледате Референдум, предаването, което иска да чуе вашия глас. Часове преди правителството да реши ще затегне ли сериозно мерките срещу разпространението на коронавируса и в деня, в който парламента гледа бюджета за следващата година, ще коментираме темата с финансисти и икономисти. Self Research ще проверим с допитване на живо в предаването кой отговор събира повече подкрепа. При рязък ръст на разпространение на вируса е по-добре да се въведат ограничителни мерки в самото начало на този ръст или е по-добре ограниченията да се забавят максимално във времето. Ето кого поканихме за анализ в предаването. Добър вечер на Владимир Каролев, економист, финансов консултант. Здравейте и добре дошли. Здравейте, благодаря за поканата. Добър вечер на Емил Хърсев, финансист, доктор по економика, бивш подуправител на БНБ. Здравейте. Добър вечер на Агоп Каспарян, економист, специализирал е международна економика в Виенския економически университет. Добър вечер. Здравейте. Кузман Илиев също е в студиото, доктор по економика, завършил публичен менеджмент в Института по политически изследвания в Тулуза. Добър вечер. Време е да започваме. Дадох си сметка, че още с първото добър вечер придобих един такъв тревожен вид. Ще ви кажа защо. Днес, даже още от снощи, хората непрекъснато, където говорят за това, ще има ли повторно затваряне, а това е практически абсолютно навсякъде, предполагам и вашия опит от последните часове е същия. Та да ви попитам, господин Каролев, това, което очакваме утре да реши правителството, реално локдаун ли е или не? Първо да кажа, че това, което очакваме Борисов да реши утре. Ако някой не е разбрал, че когато докато Борисов е премиер, той решава, просто не е разбрал. Нямам идея утре какво ще реши Борисов. Това, че ще бъде сектор по сектор, може да коментираме това, което чухме в ТЕР. Задължително трябва да е сектор по сектор, даже подсектор по подсектор. Както и задължително, най-после чух, че трябва на локално ниво да се решава дали да има локдаун или не. Вируса не вирее по еднакъв начин на различни места и България е една от малкото държави, която, когато направи локдаун, го направи за всичките 28 областни града. По другите държави, където имаше локдауни, беше по региони. Например, Рим въобще не беше засегнат в сравнение. Стотици пъти по-малко има и болни, и починали. Аз ще казвам с COVID-19, не от COVID-19 в Рим, отколкото в Ломбардия, където е Милано. И много правилно италианците затвориха Милано. Защото много строго, толкова строго, колкото там затваряха. Истината е, че сега аз не мога да се върна към всички мерки, но си спомням, не и в Рим, ама поникна тревичка на площад Навона. Така че очевидно и там хората не се радват толкова на красотата си. Това е заради страха на хората. Защото хората правилно се страхуват от нещо, което е непознато. Емил, и точно Хърсев. Това е моята теза, още от феврари, че няма нужда да правителство да плаши хората. Те достатъчно са изплашени и заради това хората не ходят по ресторанти, например, толкова много. Не, защото някой ме казал да не ходят. Те самите знаят, че това е опасно за тях. Господин Хърсев, явно при статистиката, която виждаме от последните дни, трябва да се вземат някакви мерки. Поне сериозна част от хората очаква да се вземат някакви мерки заради този натиск към болниците. Ако всичко, освен аптеки, магазини, бензиностанции и банки затвори за 3 седмици, какъв ефект си представяте? Не мога да си го представя, защото не познавам масовата психика, в смисъл тези хора, които няма да ходят на работа, къде се седенат, нали? Опасявам се, нали, че те ще продължат, нали, да са същите тия места и да контактуват същите тия хора, даже вероятно и по-интензивно, защото няма да им пречи трудовия им ангажимент, нали, да контактуват. И ако това е само за да извадим хората от работните им места и да ги оставим да си комуникират, нали, в паркове, градинки, входове, и където и да било другаде, резултата няма да е никак по-добър, даже може да е и отрицателен. Второто, което ме притеснява, е да не се взимат мерки заради самите мерки. Просто за да покажеме, нали, сега твърда ръка, да покажеме присъствие на властта, нали, ако се предприемат мерки, които не водят до желания резултат, това ще е също контрапродуктивно, защото вредата понасяме, полза няма. И за съжаление, статистиката, която си позволих да погледна за държави, които са въвели такива ограничителни мерки, някакси
не ми излиза, поне на мене. Не знам колегите, ако има други наблюдения, но аз специално си поиграх през стандартните корелационни алгоритми, нали, да пусна, нали, въпросните данни. Няма никъде доказана връзка между затваряне на икономиката и намаляване на коронавируса, с къвто и лак да го вземе. С 21 дена, с 7 дена. Кузман Илиев и Агоп Каспарян. Много бизнеси... Да ги кажем. Същите така съм. Е, обаче много бизнеси казват, и те го казаха вече месеци преди да стигнем до този разговор тази вечер, че евентуално второ затваряне е равнозначно на фалит. Преувеличено ли е според вас това, господин Илиев, и означава ли това автоматично съкръщаване на много работни места? Да, неизбежно това ще доведе до много фалит. И мен това, което много ме притеснява, че в България се налага един такъв наратив. Има едва ли не дилема между икономика и здраве. Няма такова нещо. Има икономика за здраве. Икономиката произвежда лекарства, икономиката произвежда маските, екипировката, препаратите. Изключително погрешно е в момента да се разсъждава в тази дихотомия и ние по една или друга форма да атакуваме частния сектор, който всъщност е източника на данъци, на осигуровки и храни здравната система. В момента това, което ще стане с един локдаун, е просто, че ние ще предизвикаме една много по-тежка и ще обострим една икономическа криза, която, за съжаление, и се надявам в предаването това да го развием, може да се превърне в финансова. Обаче тук господин Каспарян, един от нашите зрители, казва, и втория локдаун ще бъде горе-долу като първия. Приходите в бюджета са на прилично ниво, спада за цялата година, няма да е повече от 10%. Какво ви развесели? Данните. Развеселихме данните, защото ние всъщност видяхме какво се случва още при първия локдаун, който не беше за чак такъв голям период от време. И всъщност видяхме бизнеса как не е подготвен. Вижда се именно какво ще следва от тук насетне и че най-вероятно много от бизнесите ще затворят, ще фалират. И относно господин Хърсев казвам... Затварянето, именно онзи ден излезна статистика, че в Северна Гърция, особено в района Тесалоники, след 3-седмичен много строг локдаун, абсолютно няма никаква логика и алгоритъм на този вирус. Т.е. заболелите продължават да са в също такъв висок... В Франция, в Италия също, така, да, в Великобритания абсолютно. Също. Тоест трябва да се намери златната среда, в която именно това, което каза и Кузман, да не се блокира икономиката, да продължат да работят и бизнесите, защото именно те генерират приходите за една държава. А ние правим точно обратното. Затваряме без да питаме какво се случва с майките, които ще останат да си гледат децата, с данъците, с абсолютно всичко, което е свързано с едно затваряне на бизнес. Знаете ли, когато погледнем коментарите, дори коментарите на зрителите само на нашата Facebook страница, а то всички социални мрежи бълват с анализи по тази тема и съвсем нормално. Малко прилича на този израз, господин Каролев, защо си с шапка и защо си с шапка. Половината хора казват, как може такова нещо. Имаме толкова висока смъртност с COVID, както казвате вие. Другата половина казват, второ затваряне е престъпление. Тези, които през последните дни говорят от сутрин до вечер, че трябва да се въвеждат по-строги мерки, получават месечното си възнаграждение и бонуси дори. Това са две крайни становища, които аз не приемам. И ще обясня защо. Само да довърша предишното изречение, някой ресторантьор да не е разбрал какво исках да кажа, защото аз идвам от ресторант. Като казах, че хората не ходят в ресторант, защото е опасно за тяхното здраве, защото те така мислят. Аз не мисля, че е опасно за моето здраве да ходя в ресторант, особено в ресторантите, които аз съм проверил и знам, че спазват правилата. Но да, повечето хора мислят, затова не ходят в ресторанти. Сега, това са две много крайни мнения. Първо, че COVID-19 съществува, да, излязаха някакви социологически проучвания, че не знам си колко процента, голямо двучифрено число, мисли, че не съществуват. Едва в българи, едва ли не, ние сме най-големите глупаци. По цял свят има двуцентно число, което мисли, че това не съществува. По цял свят има двуцентно число, което мисли, че това не е опасен. А COVID-19 е вирус, който като всеки респираторен вирус е опасен. Значи, пак ще кажа, няма обикновен грип, защото от те наречен обикновен грип, всяка година умират близнаци, ще я кажа, сигурно и близнаци, бебета, деца, целият спектрум от 0 годишни до 90 годишни. От тази гледна точка, тъй наречен обикновен грип е по-безопасен от COVID, защото там има много малко починали под 40-50 годишна възраст. От друга страна обаче, COVID е по-бързо развива пневмонии, така казват докторите, аз ви казвам какво съм чел, е, да, и освен отколкото това... обикновения грип, поради което
Без да внасям излишен драматизъм в този разговор, истината е, че все пак ние не си спомняме каквито и грипни вируси да е имало, именно, да виждаме триажни фургони и хора, които не могат да бъдат приети в болница. Само да припомня, това е друга тема, че грипната кампания, лоша дума, вълна през 2017-та уби около 3000 души. Дано да не стигнат починалите с COVID-19 в България 3000 души. Така че да, COVID-19 е опасен, но за мен е по-опасен е инфодемията, която е, между другото, не е национално явление това. Сега, аз искам да излезем малко... Явление, и по-опасно е това какви мерки, понеже говорим за България, българското правителство възнамерява, защото ако наистина това, което каза министъра на здравеопазването вчера се случи, няма да фалират всички малки и средни бизнеси, но много ще фалират, други много ще бъдат в такова състояние, че се възстановяват. Добре, нека да ви дам бавно такава дилема. Кузман Илиев, Емил Хърсев и след това господин Каспарян. Кое би било по-добре? Да направим максимално пълно затваряне за 3 седмици и след това, както и да го изчисляваме, това е преди коледните празници, и след това постепенно да се отпускат мерките, или да направим затваряне само на няколко сфери, останалото да го оставим така, както е. Как мислите, кое би било по-добре? При положение, че вирусът няма да изчезне и че абсолютно наблюдавайки емпиричните данни от всички страни, локдауна не помага, затварянето за 3 седмици може да бъде действително фатално за една немалка част от гръбнака на българската икономика. Това е една доста непремерена... един доста непремерен акт с страшно много неизвестни и според мен ефектът от него би бил дългосрочно изключително вреден, защото даваме си сметка, че хора ще останат у дома без доходи в най-сложния период в годината. Тогава, когато сметките са най-високи, тогава, когато парното тока идва, предстои отпадане на мораториума, който по кредитите, който съвпада с този момент, в който нямаш доход. Тоест, ние... Нямаше го удържат. Да. Това е важно. Трябва да го кажем, че е много, да, много нужно. Много хора говорят за това. Защото ти нямаш доход. Но това не значи, че решава както да е проблем. Категорично. Но ние поставяме хората в една ситуация на липса на себеуважение, в невъзможност да генерират доход. Една хипотеза, която за млади хора, които практически са здрави, биха изкарали вируса относително леко, е абсолютно безумна и... както казах, икономиката е онова нещо, което всъщност... Това е златната кокошка, която ние можем да убием, а да искаме нейните яйца дългосрочно. Емил Хърсев. Аз знам само едно, но и че всяко затваряне, което се обявява, нали, за какъвто и да е срок, бил той за седмица, две и три, винаги трябва да му добавят още по 30 дена след това за възстановяване, тъй като бързо се спира един производствен процес. Той не се възобновява с магическа пръчка веднага, има един лак и опита ни от затварянето март-април ни показа, нали, че около месец, нали, трябваше на икономиката просто да възстанови нормалната логистика на производството. И каква е гаранцията, че след това няма да има ново затваряне, да, и ново, което очакванията са ужасяващи? Това е следващия аргумент. Да, 21 дена, нали, да речем, ще постигнеме някакъв резултат. Нещо, което никога в Европа, впрочем, не е постигнал. Може би, господин... Въпросът е какво става след като излезнем. И той ще се повтори същия процес. Каспарян, към този коментар да добавите и коментар по още нещо. Ние вече говорим за това, че сектор по сектор ще се решава, поне такъв е анонсът за утрешното решение. Но сега, утре секторите първо ще чуят, затварят ли ги или сега им се разминава, и после ще разберат на каква цена и с какви мерки, нали така? Отново говорим нещо на парче. Икономиката е едно цяло. Това е един движещ механизъм, който сектор по сектор на всичко прави едно цяло. Отделно, когато сложиме психологическото напрежение на работещите, дали ще останат с работа, на собствениците на фирми, дали ще имат доходи, дали няма да имат. И когато го сложи в целия контекст на това нещо, че ти имаш 10 мерки за затваряне, и нула мерки в обратна посок. Т.е. как ще помогнеш на бизнес? Какво ще се случи с техните сметки? Защото един бизнес, освен заплати и осигуровки, хубаво, ще съкратиме. 10 човек от персонал ще остане само управителя си и работи сам. Но какво се случва с таксите им за найеми, за ток, за счетоводство? Това не се чува по никакъв начин. И целият факт с напрежението, което и господин Каролев казва, че се насажда една психоза, че да, опасен е.
починаха много хора. Мисля, че не е най-удачният вариант в момента това нещо да се случва, да се затваря. Искам... пагубно ще е за икономиката. Аз един кратък коментар, само ако имаш тук доктор, защото няма такова, смисъл има доктор науки тук, но не е доктор медицински, щеш да каже, да, момчета, но вие не виждате, първо всеки живот е ценен, но не толкова, щеш да каже, здравната система е под голямо напрежение. То, и то е така. То е така. И наистина, единствената причина да има локдаун е, ако няма друг начин да се намали напрежение в здравната система. Но първо за България това, ако това е причината за късня, и второ, поне съм свидетел, аз изкарах корона с пневмония, с антибиотици, венозни и така нататък. Бяхте ли в период, да, в период, но нямах нужда от плазми, от каквото и да е друго, от обдишване. Просто защото, ето това е един проблем. Аз не виждам защо е забранено за сега в България, ако трябва да се слагат венозни антибиотици и си с COVID да не можеш да отидеш сутринта, да ти сложат сряжното антибиотик и да се превреш вечерта, да настъп в болница. Ето един конкретен пример давам, как ще се намали моментално натиска върху системата. Пътеката няма да се плати, казвам. Ами нека да я платят. В момента в болниците съм убеден, че има хора, които имат нужда да са в болници. Има хора, които няма нужда да са в болници, но няма, но са там по две причини. Първо се страхуват и са връзкари и са уредили да са в болница, защото ги е страх да са вкъщи. И второ, защото трябва да им слагат, защото пневмония се лекува най-добре с венозни антибиотик, не с хапчета. Но в момента не е позволено да ти слагат венозни антибиотик, освен ако не си в болница. Ето давам ви конкретен пример. Да променят, ако трябва, финансирането на пътеката, ако трябва да променят наредба, и да позволят, който има нужда от венозно слагане на антибиотици, да може да му се прави в триажните. Това ще освободи стотици места и го казвам от опит. И няма да спомена доктори, за да не ги уволнат, защото аз от тях държавни. Но трима доктори на големи болници, две софийски и една пловдиска, ме помолиха това да кажа от тяхно име, без да им казвам имената. Добре. Тоест да се позволи тези, които имат нужда, аз ще го кажа. Защото дано някой да кажа на Борисов, той не, аз разбирам и мисля, че всички го чухме и разбрахме каква е логиката. Въпросът е, че ние тук медицинската страна, включително с организацията на болниците, да ви кажа честно, 10 дена преди да се случи това, което се случи после, ние имахме такъв разговор тук в това студио. Така да, че да, сега ми се ще фокуса повече да е върху икономическата страна и върху парите на хората, колкото и общо и безумно да звучи, като го казвам по този начин. Само едно изречение. Те двете неща са свързани. Едно. Едно, наистина. Да. Ако направят това, което току-що споменах, пак казвам, това не е моя идея, идея на шефа на болници, също икономически са. Нещата ще се поправят. Тези, които ни гледат, казват, хора, искам да ви помоля да попитате гостите си само едно единствено нещо, на което всеки с една дума да отговори. Защо според тях се налага затваряне? Каква според тях е причината конкретно? Просто с една дума. Безизходица. Безизходица, казва господин Каспарян. Липса на мисъл. Господин Хърсев? Демонстрация на мерки. И просто хората имат и нужда от това, но и да видят, че мерки се взимат. По-скоро Кузман Илиев. Политик. Защото възможно... чисто в демократичния процес, според мен Борисов неколкократно казваше и във времето, че няма да се стигне до крайни мерки, обаче очевидно има промяна. Откъде идва тази промяна? Според мен неговите коалиционни партньори изключително силно му извиват ръцете. Аз не мога... Има някои добри неща в цивилизационен план и в културен, с които съм съгласен с тях, но в икономически смятам, че това е дилетантщина. До вчера до 4,5 горе-долу, до 4-4,5 вече на това. Възможно ли е... Сега, не може предаване, което е свързано с темата за коронавируса, не може да мине поне без една леко конспиративна теория. Възможно ли е, както обича да казват хората, като си говорят помежду си, да са ни натиснали от Брюксел? Какво имам предвид? Има един план за възстановяване, който въобще не знаем дали го има и какво ще стане с него. Тоест има го като разчет, само че трябва воля на всички, за да се разберат за общия бюджет и да се приеме, да се приемат цифрите такива, каквито са. В същото време, повечето европейски страни имат много по-строги, много по-крути мерки от тези в България. А ние сме на челните места по смъртност. Смятате ли, господин Каспарян, че е възможно по някакъв начин европейските партньори да са казали, вижте, общо решение и после общ бюджет, от който всеки от нас взима пари, за да си компенсира икономиката? Не, мисля, че в момента всеки се спасява сам по-удъвно и това се видя още началото февруари, т.е.
март месец на кризата. Буквално за една седмица Европейския съюз нямаше европейски. Затвориха се граници, затвори се свободното придвижване на хора. Всеки си гледа в собствената. Хубаво ли е това, че за пореден път всеки се спасява сам за себе си? Не знам дали е хубаво, но е показателно. Това показва, че Европейския съюз като идентичност все още е много далеч от някаква зрялост и от разбиране за това, че заедно трябва да се реагира. Самия ефект още в самото начало и сега това, което се случва с бюджета, може да го коментираме, но показва, че вътре има много сериозни разломи и се опитваме да, или големите се опитват да натискат по-малките в определени посоки, които имат чисто икономически фундамент. Да речеме, че трябва да се хармонизират данъците в посока нагоре. Това е нещо, което големите натискат малките и тук общо взето то е разменната монета и за бюджета. Ценностни проблеми и разломи в Европейския съюз много сериозни, виждаме и покрай коронакризата и покрай бюджета. Парите от този план, така или иначе, господин Хърсев, на този етап са виртуални. Т.е. всяка страна знае, не ли? Виртуални не са, но не са достъпни. Не са достъпни, добре. Те са договорени, да. Те са договорени, но все още ние не разполагаме с тях. Ако не се разберат държавите членки и трябва ние, всяка страна, както преди малко казахме, сама да се справя с ситуацията си, как ще се справи нашата страна с тази икономическа ситуация, която описах. Ами както всички, но и смисъл с собствените си финанси, доколкото ги има, с бюджета си. Само искам да обърна внимание, нали, че разбира се, изключително много се анонсират големи мащабни мерки, примерно Германия, прочутото 70% компенсиране на оборота, нали, страната, която обещава на бизнеса най-високи компенсации. Аз като човек с доста активен бизнес в Германия мога да ви кажа, че от октомври ни го разправя това нещо, още не съм видял един лев от въпросните, едно евро, нали, по-точно в Германия, нали, от въпросната компенсация на оборот. Това продължава месец и половина, тя беше обявена за един месец компенсиране. Сега се говори за удължаване на мерките до Коледа, първия месец не са платили, вече започваме втори месец. Тоест, това положение с щедри обещания и неизпълнени го има във всички страни. Те една от друга копират. Има до голяма степен една мимикрия, нали, смисъл на наподобяване на мерките една на друга, главно за да не могат политическите опоненти във всяка една от страните, нали, да атакуват правителството. Това виждате и какво направи еди кой си, пък вие не го направихте и така. Нали. Хората не винаги си дават сметка за това, че... Ето тук хората казват друга страна, Великобритания. Казва жената, че живее там през последните 6 години. Ти? Когато е обявен първия локдаун, са покрили 70% от заплатите на работниците, без да се налага да си ползват отпуските. Да, така беше. Нали? При в първата вълна така беше в доста тази страни. Тази жена да и каже, че ако се надява, че така ще пролези цял живот, няма да стане, защото парите заплатят не небето. Нали? Първо това да ви кажа. Да. Второ, поне много се говори за тези големите пари, да ще дойдат в Европейския съюз. Ще използвам стотинки лева, за да го разберат хората по-лесно. Дайте 750 милиарда евро е този пакет митичния за COVID. Целият бюджет на Европейския съюз е 1,3 трилиона. Ваше ви интересува ли толкова много, ако имате заплата от 130 лева, дали ще ви дадат 75 стотинки допълнително? Нали? Няма, нали? Така че тази митична роля на този пакет от 750 милиарда, всъщност този пакет не е за справяне на медицинския проблем. Медицинският проблем се справя с други неща. Той е за справяне на бизнеса, да, който непрекъснато затварят. И не говоря само за България. Пак казвам, това е колективна лудост в повече страни по света. Защото ако затворят... Някой ти даде пример с Солун. Имам много близък приятел, който живее на малки остров Лимнос. Цяло лято в Лимнос има 150... Още е там, българин. 150 хиляди туристи, 5-6 случая на месец имат. Сега имат по 5-6 на ден. Няма туристи, локдаун, защо? Децата тръгнаха на училище. И всъщност, да, разпространява се. Нали, ако затворят за 3, за 4, 5, със сигурност ще има намаление на броя на новозаразените за известно време, след това пак се увеличи. Аз ще върта ще случай като приказ за Мирча Кришан. За да се намали натиска върху здравната система, да няма нужда от побойници да ходят хора, дето няма какво да правят там. Нали? Сега ще видим едно допитване, което е свързано с темата за бюджета. Ето сега едно контрамнение. Бизнесът е частен въпрос на предприемачество. Всеки носи за своя сметка риска от фалит.
Да, обаче когато го му забраниш да функционира... Това е държавен служител, който го е казал. Абсолютно, аз също щях да кажа, който ще му увеличи заплатите. Сега, след има много въпроси и за това. Нека да видим първо общата нагласа на хората, които участват в допитването социологическото на Alpha Research, направено специално за това издание на предаването. Съобразен ли е бюджета за следващата година с социално-икономическите последици от COVID-кризата? 62,3% смятат, че не. 29,1% да, без мнение малко над 8%. Чакваме ли, че държавата ще се ангажира и ще подпомогне частните субекти, било то гражданите, било то фирмите, с някакъв ресурс финансов в тази криза. Истината е, че тя го иззема от тях, за да им го даде. И се получава един омагросен кръг. Ние ги затваряме, след това трябва да им дадем пари. Откъде да ги вземем, ще натиснем тия, които работят. В един момент това неизбежно означава... И заеми. Това, ще да кажа, че това означава пак, задлъжняване. Задлъжняване. Защото другите просто не могат. Задлъжняване, а задлъжняването означава вдигане на данъци. Тоест миниране на фискалната стабилност и означава по някаква форма влошаване на инвестиционната обстановка за следващото десетилетие, да речем. Ние влизаме в някакъв такъв омагиосен, дългов и лош цикъл. Тук има още едно, как да кажа, противопоставяне от една страна между различни сектори в бизнеса, което да кажем е нормално. Хората питат ресторантите ли са гръбнака на икономиката. Смятам в момента да не издребняваме. Нека да чуем утре да видим какво ще стане. Моля? Те сами ли се настроиха? Сами ли се настроиха тези бизнеси помежду си? Сами ли се настроиха лекарите, определени лекарски съсловия? Сами ли се настроиха? Аптекари и лекари сами ли се настроиха? Кой ги настрои? Именно такъв тип мерки, които правителството предприева в началото и се опитва по някакъв начин да дели и настрои съвсем различни браншове помежду си. Конкретен пример взема от последната седмица. И Емил Хърси. Доставка на храна от ресторанти за вкъщи и офиси е освободена от ДДС, а доставка от топли витрини от супермаркета не е освободена. И ето много правилно председателът на асоциацията на те се наричат Асоциация за модерна търговия, доколко си спомням, каза каква е равнопоставеността тук. И как имаме проблема нали? Да регистрират по един да, ресторан. Така, а има ли господин Хърсев? И това, което каза господин Хърсев. Сега те, ако са умни, имат консултанти, не е вериги преди 6 месеца, ще се регистрират ресторанта, ама защо трябва да ги караш да се регистрират ресторанта? Има ли господин Хърсев дисбаланс, когато говорим за политика на доходите в бюджета и това, което предвижда? Тук има зрители, които казват... Много голямо уважение към лекарите, към учителите, към полицаите, нали, професии на първа линия. Но все пак всички тези хора, с респект към техните професии, запазват работните си места, а всички ние, които сме в частния сектор, не знаем какво ще се случи след 2 седмици. Със сигурност има дисбаланс, но точно това е целта. Нали? Тя, политиката така се прави, нали? Като предизвикаш дисбаланси. Нали? В смисъл, стимулираш един, санкционираш друг, по този начин насочваш. Тоест, че има дисбаланс, има, нали? Но това е всъщност целта на политиката, това е инструмента на политиката. Сега, докъде, докак, това пък е изкуството на политиката, него не го разбирам. Логиката в момента в държавата е, че се... да, държавните служители не са някои от тях с много високи заплати. Но ние помагаме на държавните служители именно с този бюджет, но там, където хората реално си губят дохода, именно бизнеса и работещите в тези предприятия, на тях не им се помага. Къде е логиката тук? Пак... Е, да ни има мярка 60 на 40. Да ни им се пречи. 60 на 40, добре ли е? Единствената мярка, която и тя е много спорна, единствената работеща е... 500 000 души. Абсолютно. Единствената работеща е, смея да твърде, от 3 до 10 000 лева. Плюс това, това е мярка, която е насочена към работниците. Като пак се забравя, че за да има работници и служители, трябва първо да има предприемачи. Предприемачи има, когато те имат някаква норма на възвръщаемост, има смисъл да инвестират. Всичко, което до сега се случва и вдигането на минимална работна заплата и всичките тези ограничения удрят самия бизнес и самите предприемачи и в следващия момент се подпомага да се задържат някакви хора работници. Ама то се губи смисъл да предприемаш. Слушах господин Каролев да вмъкна и това, защото ми се стори интересно като теза. Слушахме преди да се съберем тук в студиото, в още от деня Радосвет Радев от Българската стопанска камара и той каза, че някак си е странна конструкцията, в която бизнесът има нужда от пари, държавата има тези пари, но по средата има механизъм, който пречи да се срещнат. Ето тук има въпрос, чакайте, че те са вече стотици, къде отидоха 4 милиарда кредит и бюджетен излишък за годината? Да. Всъщност, има ли държавата пари,
с план и без план за възстановяване, тя на собствените си бизнеси и работници да им каже спокойно: ще ви помогнем. Утопия ли е да се гарантира 100% всяко работно място? Първо, уважаем от мен господин Радев, народно го е казал, държавата пари няма. Държавата взима пари от данъци, от взимане на заеми, но държавата преразпределя пари. И държавата има пари да преразпределя, защото тя е единственият инструмент, единственото смисъл. Тя може да ти каже: плати си данъците, иначе влезе в затвора. Така че да, всяка държава, особено българската държава, има пари. И въпросът е къде ги дава тези пари. Понеже говорим за бюджет 2021, до година, първо, че това, което сега е обявено, че се случи, няма да се случи, това е друга тема, ще кажа какво е обявено, че се случи, особено ако има този локдаун, за който се говори. Говори се, че ще има само 3% спад на брутния вътрешен продукт тази година. Той така, че няма да се случи, ще е по-голям, даже да няма локдауна. Говори, че до година ще има ръст от 2,5%, въобще няма да се случи. И да няма локдаун, няма да се случи. Ако има локдаун, ще още по-малък. И се говори за бюджетен дефицит до година от 5 милиарда лева. Това ще ги да ни питам всички. Отидоха ли някъде много далече сметките, които до този момент правите? Само да довърша, не са 4 милиарда лева, които взе правителството наскоро, а са близо 5, защото са 2,5 милиарда евро. Тоест? И повече са 5 милиарда лева. Тоест още по-спокойни да сме. Напротив, те повечето вече ги няма. Част от тях не са ги откраднали. Част от тях отидаха за рефинансиране на стар дълг. Част от тях са планирани и отиват за плащане на тези мерки 60/40 за... Колегата каза, много полезна марка е тази, дето дават до 10 000 лева безвъзмезно на фирма. Защо се вдигат заплати на държавни служители и на хора от силовите министерства за сметка на всичко това, което говорим, господин Хърсев? Пак въпрос на политически избор, разбира се, и въпрос на баланс на държавните разходи. Естествено, той се базира, предполагам, на оценка на приноса на всяка една от тези съсловни групи в поддържането на нормалната логистика на обществото в момента. Имам предвид медици, полицаи. Той предполага, че става прозвуцай. Не е убеден. А глобка с пари. Не, така пише. Ти говориш научно, така пише в книгите, че няма да се постъпи. Да, няма. Смисъл, който вика по-силно, не го дава повече. Предполагам, че и така може да се изглежда. Недоумявам, защо в мирно време и Борисов, и Радев в момента подкрепят военизиране и модернизиране на военната армия. Недоумявам защо в момента ние слагаме под общ знаменател хората, които наистина са държавни служители, но са на първа линия. И казвам, пожарникали, лекари, медицински сестри и с тези, които, моите уважения към тях, но с тези, които работят в държавната администрация в офисите. Имам приятели, които те от март месец те не са си стъпвали в работните места. Те нито имат изгубен доход, нито нищо. Защо? Няма как да кажем на едни хора, вие тук до март месец може би няма да работите, а в следващия момент да дигаме заплатите на държавните служители. Държавата, вместо които да си стопира разходи... на работа почти. Които да. Държавата трябваше също да е солидарна бизнеса. Както той затваря и реже разходи, за да продаде инвентар, смъква цени и прави буквално чудеса от храбро, за да оцелее, държавата трябваше да си замрази разходите най-малкото и да ги приоритизира. Точно така. Не е сега да се модернизира армията, да се раздават надбавки, но да се увеличават заплати на администрацията. Сега за лекарите, сега за лекарите и за медицинските. Дано да помни, че сме платили самолетите. Те са на първа линия. И това, между другото, е много важно уточнение. Хората на първа линия не са като администрацията, която действително практически не е имала работа, защото няма да има бизнес. Но ние сега, значи, ако имаше правителствен икономист между нас, тук веднага щеше да отговоря на колегата Илиев, че това всъщност е една антикризисна мярка. Нали, опит за стимулиране. Да, защото създава доход, нали, съответно очаква акселерация на тия разходи. Но ние в същото време, понеже днес мина бюджета на здравната каса, все пак да кажем, се свива разходите, да, редно е някой да ги увеличава. Но той ги свива, защото му ги взимаш. Да, да кажем, ей, докъде стигнахме, господин Каролев, да мълчи и аз да не мога да взема думата. Казвам, че ме водиш да успокоя малко. Това, което исках да вмъкна тук е, че все пак има в разчета увеличаване на парите за медицински персонал. Нека да го кажа така общо. От това обаче, което прочетохте и което виждате и което анализирате, начина, по който ще се вдигнат тези пари, ще доведе ли до промяна в начина, по който функционира тази система и ще убеди ли лекарите и медицинските сестри и санитарите, че ние наистина
разбираме колко им е трудно и ги уважаваме. Как мислите, господин Хъдсон? Аз мисля, че няма да стане така, защото ако ставаше така, ние от 5 години имаме удвояване, нали, горе-долу през 5 години на разходите, нали, за този сектор. Не сме забелязали нито удвояване, нито процент, двуцифрен ръст в проценти на качество, капацитет или въобще всички тези наблюдаеми показатели в медицинския сектор. Тоест, идеята, нали, че в бъдеще развитието на същата политика, нали, смисъл, давай повече пари, нали, за здравеопазване, това ще доведе до по-добро здраве и най-вероятно ще продължи по същата тази линия, както и до момента. Сиреш резултат, не вярвам да има. Според мен там изобщо имаме нужда от смяна на целия модел, а именно според мен би трябвало, нали, да достигнем, нали, до едно заплащане на медицинския персонал, впрочем и във всяка една друга област, съпоставимо с това в Европа, само че всеки да си плаща образование и пълната степен, нали, на издръжка, нали, на професия и квалификация, тогава, примерно, да речеме с едни заеми, които биха могли, нали, лесно да се организират като идеология. Ще видите как, нали, тогава ние ще имаме и лекари, изобщо всички ние в момента храним специалисти безплатно, в кавички, обучаваме, квалифицираме, които след това отиват, абсолютно, просто се реализират на онзи пазар, където получават пълната заплата без да носят разходите за нея. Много кратко. Оставаше в тази здравна криза ние да нямаме увеличение на това перо. Щеше да е безумие. Но трябва радикална реформа в здравния сектор. Държавните и общински болници са оставени на някакъв произвол. В малките градове няма частни болници, но да речем, че там е друго. Просто трябва генерална промяна и реформа в здравния сектор. Иначе ще си наливаме ни пари, едни заплати, наливаме. Когато се прави обикновено и в бизнеса е така, когато инвестираш нещо, ти може да наливаш постоянно пари, но трябва да промениш нещо, защото иначе става... Не е въпрос тук на пари, по-скоро големия въпрос е това, което господин Каролев каза. Голямото търсене на услугата в момента от хора, които практически нямат спешна нужда да са в болница. Дори комуникационно, може би, трябваше да се направи стратегия в тези месеци, да се обясни на хората, че при симптоми по-леки и по-добре комуникацията с GP-тата, да останат вкъщи самолечени при вече нужда, те да отиват, а не да задръсват в момента болничната помощ с хора, които вземат местата на други, на които е по-нужно. Много кратък коментар, да, че за мен има много въпроси, което, за ДДС. Което знам аз от коментари, които ми пишат лекари, млади. Основната причина, основният проблем в здравната система в България е, че не могат младите лекари да се развиват добре. Имам пред бързо. И това не е само лекари, икономисти, той е професор. Още си доцент. Ето, например, той е доцент. Знаете ли от кога ще е професор, ако беше в Съединените щати? Добре, не си искам да знам. Не искам. Добре, лекарите в България, които са добри, не отидат в Германия, Швейцария, Англия, защото тук получават ниски заплати основно. Отидат, защото там може станеш и професор на 30 години, ако си добър. В България станеш професор, в който да е специалност, ако какво беше казал Радорен, когато цъфнат на лъмите? Това е основният проблем за всички професии в България, които са свързани с наука. Дали си лекар, дали си юрист в не знам, мисля, че малко генерализирате, честно казвам. Не генерализирам, факт е. Един от най-добрите млади икономисти в момента в Харвард е българка. Тя никой няма се върне, тя е фул професор, пълен професор на 31 години. Много не въпроси, може да станеш професор в България на 30 години. Много въпроси за данък добавена стойност. Намаляването му реална помощ ли е за бизнеса или по-скоро е щета за бюджета? Още един въпрос. Държавата свали ДДС-то. Отивам да купя соево, може би, мляко за децата. Цената беше свалена. След месец отивам в същата верига магазини за детски стоки да купя отново същото мляко и цената вече беше вдигната. Също стана и с ресторантите. Вие видяхте ли на виното, на бирата, нещо да е понижена цената? Отделно, да, може да е на загуба бюджета, но ние в момента не говорим за нормална обстановка, икономическа обстановка. И ДДС върху лекарства. Защо върху този въпрос никой не гледа? Въпросът е как да бъде подкрепено по справедлив начин потреблението и какво можем да спечелим от тази криза. Това ли е въпросът? Генерален въпрос за данъци. Значи данъците повече не могат да се намаляват. Твърде са ниски. И тази държава има нужда от издръжка. Ние, както забелязват, освен държавните разходи, ние имаме компенсиране през бюджета и на недоосигурената пенсионна и здравна система.
Така, т.е. по-надолу не може да се върви. Просто трябва да се мисли наистина за увеличаване дори на общия данъчен блок. Аз мисля, сме 3-1 тук от четиримата. Това е твоето мнение. Не ме бройте, аз съм не те броя. Подаръци винаги може да се намалят. Под 35 разходите са по-ефективни. Е грешно, според мен. След това, специално намаляването на ДДС. Значи, два фактора основно. Първият, че копирахме чужд опит от много учебен германски. Германци дълго време водеха този същия спор, направиха го ни след тях. Нали, точно същия, нали, намаляване на ДДС-то временно в тия отрасли, нали, ресторантьорство, гастрономия. Кузман Илиев... И трето, опит, нали, през този канал, нали, да се субсидира отрасъл, който беше един от най-засегнати. Точно това ще да кажа. Все пак, може би, ние не трябва да очакваме всичко това да се отразило на крайните ни цени, да приемем, че това беше помощ за този сектор. Точно така. Защото ние имаме конкретна сума, като бюджет, с която разполагаме, сме свикнали с тези цени, което се по дупката се получава като някаква възможност за инвестиции и общо взето подпомага предприемача под някаква форма. Но мен това, което ме притеснява в момента, чисто от гледна точка на фиск, е, че с промените в закона за публичните финанси и някои практически гимнастики, държавата от 38% вече изема и преразпределя 42%. Тоест, слона е в средата на игрището и той вече малко така още повече се разпул, така да се каже. Матч няма. Тези, които би трябвало публиката да ги гледа и да гледат красивия матч, го няма, защото игрището е запълно. Държавата трябваше солидарно да се прибере, да остави пространство. В момента това, което се случва, икономиката се свива, а разходите значи, на практика... Към днешна дата и до година, че не трябва да се намаляват данъци, не трябва, аз съм съгласен с тебе, но по принцип имаме данък за намаляване на данък. Съгласен съм, ти каза на цифра 35, ама нека да обясня какво значи това за зрителите. Повече от 35% от това, което се създава в економиката. Да, ръчно осигурително да, тежест. Да, не се, да. Но има аз лично съм фен за намаляване постепенно от 90% до 18%, но не сега. Но на цялото ДДС, смисъл цялото, извинявам се, на всички отрасли. Не селективно. Но в момента това не е тема. В момента темата трябва да бъде дано популизма. За съжаление, отново идва, ти спорно малко спомена и премиера и президента. Президента не е казал ясно, че се качват данъци, но той говори няколко пъти за увеличение на разходите. А увеличение на разходите може да дойде ли чрез увеличение на данъци или чрез нови заеми. Mm-hmm. Така че... Което означава увеличение на данъци в бъдеще. По-скоро трябва да се мисли как... Даже в криза могат да се намалят някои разходи или да не се увеличават разходи. Например, пак ще кажа, никаква причина няма нито един лев да има увеличение на държавни служители, освен ако не са доктори, освен ако не са учители, освен ако не са полицаи на първа линия. Не чантаджиите полицаи, де са вътре в да, офисите. Говорим за... А за всички други държавни служители, извиняйте, увеличиха заплатите на част от хората в НАП. И какво прави НАП? Кой служител на НАП е на първа линия? Моето уважение за тях, те са на първа линия вкъщи част от тях. Когато нали? Говорим, господин Каспарян, за частен сектор и за ефекта от цялата тази криза върху частния бизнес, по вашите наблюдения, за кого е по-трудно? За много големите или за тези, които са с малък бизнес? Тук един човек беше попитал, казва, ето сега ще се намери начин да се вдигнат парите на държавните служители, аз работя в малък квартален магазин. Ами ние бяхме затворени, сега не знаем как ще издържим. С доставките е сложно така, да не разказвам цялата история. Обикновено казвам. Но той от сега си знае, че няма на какво да се надява. В България, за жалост, особено последните 7-8 месеца, частният бизнес изнемогва. Най-малкото и заради мерките в кавички, които правителството прие, но като цяло логиката е, че по-големите бизнеси имат малко по-големи буфери. Докато малкият частен бизнес в по-голямата си част, то е колкото и лошо да звучи от ден за ден. От ден за ден именно заради това ще има изключително голям и негативен ефект от едно затваряне на тези бизнеси. И за това абсолютно не се вижда в бюджета никакви икономически мерки за подкрепа на бизнеса в този труден момент на всеки един. Чак никакви не са, но са малко. Малко са, да. Коя мярка ви се иска да видите, а не виждате? Някъде около 400 милиона горе-долу, така ги сметнаха. С едно изречение, най-малкото отлагане на социални осигуровки и на корпоративен данък. Най-малкото. Да се отложи плащането на данъци, на осигуровки,
вноските за кредити, не на ДДС, да. ДДС не. Не, на данък, на корпоративния данък и на социалните осигуровки. Тук има въпрос, питайте господин Илиев, дали е удачно време на опрощаване на корпоративния данък. Да, категорично. Всякакви отсрочки на осигуровките и на данъците. Опрощаване, ако може, разбира се, това се компенсира с намаление на разходите. Но понеже не може и рано или късно то ще се дигнат данъците, нали? Също има полезни мерки. 60 на 40 и други. Сега се говори, че за тези фирми, които са от засегнати там отрасли, услуги, туризъм, ресторанти. 3 до 15 хиляди. Да, ще има вече нова мярка. Обаче тя, нали, за това се говори една консултантска фирма, с която дали офис, ми казват, всека седмица ни казват от министерство, следващия четвъртък стартира мярката, минаха 6 седмици. Колега, ще ви кажа, тоест, аз ли от кога го говоря? Ускоря... Да, аз ни бро 3-4 месеца. Не е само български проблем. Аз за това казвам, да не мислиме, че ние сме най-големите тапанари на света. Но ето, нали искаме ние да сме, ако не първенците на света, поне да не сме последните. Ключово. Тоест, полезните мярки, които се доказаха вече, има такива. Кратка нека да не се бави толкова имплементирането им. Моля ви, Емил Хърсов. Ключова мярка и тук ние с господин Коров го коментирахме, мораториум, който със сигурност върху кредит, който трябва да бъде удължен така наречената кредитна ваканция, защото просто чисто счетоволно в момента не се вижда проблема, но с влошаване на кризата и то точно сега в момента с евентуален локдаун и затваряне, този проблем ще избои, ще се превърне в финансова криза. Той да няма локдаун и затваряне. По този въпрос аз мисля, че всяка една кредитна институция ще дава сметка, нали, че най-доброто е да имаш все пак жив кредитополучател, отколкото нали, да влезе в ликвидация на позиции. И, така че дори да няма единен общонароден отечествено фронтовски мораториум, нали, който е декларативен и нищо друго. Аз мисля, че всяка банка без друго го прави. Извинявай, ще прекъсна. Не е само декларатив. БНБ трябва да се съгласи, за да не им ги борят за провизия. Това е регулаторен проблем. Да. Но между другото БНБ реагираха една от първите централни банки в Европа, която реагира правилно и преди много други централни банки позволи този мораториум. Да, просто почти веднага след като Европейския банков орган го предложи. Точно така. И да речеме дни. Буквално след предложението на отлога. Понеже има много хора, които ни засърдят, че сме дали няколко пъти примера с ресторантите, сега аз, разбира се, нямам време тук да влизам със свои реплики и да споря, че дадохме всякакви други примери за магазини, някой има ли ресторант тук, защото аз нямам. Дайте, хайде да се опитаме да дадем друг пример. Пример на фабрика, която има малко производство. Пример на цех, който има... С туристически агенции, с фризьорски салони, с магазини, да не знам за какво. Туризма, услуги, туризъм и транспорт. Да, обаче не всеки транспорт. Да. Този, който е свързан с превоз на пътници и авиационни. Основно, има ли икономическа мярка, която да запази лекарите и да спаси човешки животи? Господин Каспарян. Икономическа? Икономическа. Икономическа мярка сигурно има. Но тук въпросът е да запази лекарите. Тук говорим за хуманитарния и човешкия въпрос. Но има ли, аз питам, има ли такава мярка здравна, която да запази пък бизнеса? Тук пак влизаме в противоречие. Абсолютно. Влизаме в уважение. Прекалено широк въпрос, не може да има никакъв нормален отговор. Ще ви кажа защо... Кузман каза, няма не трябва да се противопоставят медицинската страна на въпроса с икономическата, именно. Защото има освен ковида, има други медицински проблеми, които те първо ще избояват. И не само медицински. Световната здравна организация още преди 2 месеца каза колко милиона хора в света ще спаднат в бедност заради това, че са им затворени бизнесите. Каза колко десетки милиона деца ще останат неграмотни, защото не ходят на училище, така нататък, така нататък. Така че този въпрос, човека явно е с прекалено така добро сърце, ама в крайна сметка нито парите растат по дърветата, нито... Пак казвам, един лекар, който иска да си свърши работата, ще си я свърши, даже да му е ниска заплатата. Може би ще му е по-трудно, но ще си свърши работа. Той един е въпрос, който според мен е интересен. Интересно ми е, казва човека, който ни гледа, в дигиталната ера, кога може да очакваме в държавните предприятия да има позиции, които да демонстрират оптимизация на процесите. И понеже сега едновременно се говори за това, че хем ни е много трудно, хем в същото време това може би е възможност да използваме, да, не знам, да станем по-иновативни, да станем по-креативни, да кажем големи бизнеси да напуснат азиатските пазари, да дойдат тук в България, в Източна Европа да правят нещо. Значи това последното се случва и то се наблюдава. В момента.
Да. Значи има и някакви положителни ефекти. Един от големите рискове на цялата COVID-криза вече в глобален мащаб е именно насилствената дигитализация. Тоест насилствено капитал, който сега ни е нужен и който използваме за други неща, да отиде само в дигитализация, просто защото някое правителство е решило да избере най-лесния път. Най-лесният път е затварянето. Това не е най-трудният. Най-лесният е затваряш, всички стоят, моментно пада кривата и след това пак се дига. Въпросът е на политическата класа и на публичната политика е да хванеш всички системи. Всички системи, защото икономиката, която работи, тя слага храната на масата, тя прави топлото, тя ни прави сбалансирано хранене, да нямаме диабет, за да после да нямаме тая висока смъртност, защото всъщност това са натрупани грешки и следствие на ниската икономическа база, от която всъщност стартираме. Много са обвързани нещата. Ние затова тук и господин Кароев каза, говорим като икономисти, защото гледаме абсолютно цялата система. Докато ако имаше лекари, те ще чака да кажат само този, вероятно за тях биха били прави, само този медицински ъгъл биха обхванали. Както на война, не трябва да говорят само генералите, а трябва да гражданско общество, миротворци, хуманитарии, философи и така да, така и днес не могат да говорят само лекарите, а да мислиме как да направим икономиката така, че да работи, че да им даде ресурсите и средствата, с които те да ни лекуват. Точно сега се случва. Сега ще видим резултати на основния ни въпрос. Помните, в него двете основни тези, които се сблъскват и в мненията на хората, които ни гледат, аз им благодаря. Въпросите просто се припокриват много от тях. Затова нямаше време за всички. В пандемична ситуация като тази, как е по-добре за икономиката? Като тази имаме предвид, че нарасна броя на заразените, на хората с положителен тест. Въвеждане на ограничителни мерки в самото начало. Повече хора смятат така, почти 63%, но в рамките на дискусията тук вие сте разколебали 6,7% от тях. Те не мислят вече така. Въвеждане на ограничителни мерки по-късно във времето, казват 29,7%. Техният брой в рамките на дискусията тук се е увеличил почти с 4%, както и с почти 3% броя на хората, които казват, че трудно могат да преценят. Господин Каспарян, сега е време за последни реплики. Можем ли да кажем срещу какво е ваксина бюджета за следващата година и това ще е еднофазна или двуфазна ваксина, защото сега чувам, че така е. И сигурни ли сме, че ще действа? Какво представлява ваксината? То е защита или нещо, което лекува или предпазва? Този бюджет нито предпазва бизнеса, нито предпазва здравния сектор. За мен този бюджет не е ваксина. Той дори за бизнеса е... Решението, което искате да видите, мярката, която не виждате, но само в изречение. Подкрепа за бизнеса. Истинска подкрепа. Аз ще използвам здравна метафора. Много се превъзнасят сланинките, но според мен този бюджет вкарва най-излишна сланинка, която не трябваше да има, за да сме много по-подготвени и много по, така да се каже, в добра форма и в добър тонус за кризата. Защото се оказва, че когато нямаш свръхтегло, когато си правил реформи, когато нямаш излишни разходи и ти си много по-адекватен и оставяш да диша онзи субект, който създава икономическия растеж. Това е частната. Частният сектор, средната класа, хората, които днеска, буквално както леко така с презрение казваме ресторантьори, фитнеси и така нататък, хората, които работят там, ама и те са хори, те имат семейства, нали ще се приберат вкъщи, ще трябва да сложат хляба на масата. Естествено, че да, просто хората според мен са, хората са малко, не знам, да, тук сте прав, изнервени изглеждат и когато се концентрираме върху примери за сферата на услугите или на ресторантите или туризма, те се дразнят от това. Мярката, която ви се иска да видите, а не виждате? Аз, честно казано, си мисля, нали, че толкова мярки, мерки, които да се налагат централно, даже не бих искал да виждам и се радвам, че не ги виждам, чак в тая степен. Колкото повече оставят хората нормално нали, да могат нали, да работят в тези тежки за тях условия, толкова по-добре. Т.е. колкото по-малко възможни измислени мерки, честно казано, по-добре. И на тази анкета, за която ставаше въпрос, аз бих бил първи, който ще гласува нали, за това мерки веднага, ако бях сигурен, че да, взимаме мерки, постигаме резултат. Но когато виждам, че ние мерки взимаме, резултат няма и не се и очаква, и тогава пита се въпроса защо нали, ние трябва примерно нали, да се самообичуваме като така. Заради болниците. В този смисъл едно изречение, аз се радвам, че няма икономически щаб от самото начало. Смятам, че ще много по-големи проблеми. При цялото уважение към отговорите с близо 63% по-добре в началото на пандемията, кое е начало? Днеска ли е пандемията? Аз имам спомени, че от 13 март нали, никакво начало няма и във втората вълна, докато не се намери ваксина,
или докато вируса не изчезне от само себе, защото и това се случва. Ако има локдаун, пак казваме, всички сме съгласни, може би някога ще има някакво намаление на заразението, макар че за 3 седмици това не се случва в цяла Европа. В същото време много по-големи щети ще бъдат и не само икономически, от други. Не говорихме, аз съм чувал лекари да казват, че бая хора ще умрат следващите 2-3 години от това, че сега не се преглеждат за ранна диагностика на рак и така нататък. Нали? Прегледи, да. Що се отнася за бюджет 2021, сланинката ще е за държавния сектор. За част от държавните служители, те не са служители, за част от тези, които получават изправо пари от данъците на работещите лекари, полицаи на първа линия, учители. И учители. Да, трябва да има повече сланинка, но за друга част със сигурност не трябва да има никаква сланинка и трябваше да не им се да се върне с стара дата на увеличението на заплати с 10%. Как се случи 2008-2009 година в други държави в Източна Европа? Питаше някой преди малко популистко ли е депутатите сега да кажат, ние се отказваме в знак на солидарност от възнагражденията си до края на извънредната епидемична... Разбира се, че е популистко. Популистко. И според мен неправилно. Според вас... Човек, след като получава заплата, той работи нещо. Популизъм див. Колко ще е голямо това перо? Увеличението на държавна, на заплатите в държавния сектор, на тези именно, за които говорим, е огромно сравнение с заплатите на депутатите. Въпреки това, според мен, това е един добър жест, защото в крайна сметка това е едно двойно счетоводство, тези пари не са изкарани, те са иззети, просто са администрирани и са им раздадени. Понимаете, човек като работи, трябва само ако иска да дарява, някога... да си вземе заплатите, които да дари. Прави ако обяви, че временно да се отказва от заплата, това е популизъм. От като казахте да дарява, ДПС ще предложи поне такъв анонс имаше, да се създаде държавна дарителска платформа. Това как ви изглежда? Като държавата цялата е една дарителска платформа, целият си замисъл. Няма нужда да я дублирам. Кое държавно работи? Да. То е дарителска платформа, това цялата държава. Нали? Защо да дублираме нова? Не, това най-вероятно става просто за една платформа, която издъни преди някакво време. Според мен ще има абсолютно негативен и обратен ефект. Има ли замесена държавата? Масово хората ще спра да даряват поради ред причини, които... Благодаря ви на всички за участието в това предаване. Вярвам, че беше интересно. Благодаря на зрителите, че бяха с референдум. Приятна и спокойна вечер.